Смятате ли, че йетитата са плод на нашето развинтено въображение или все още си струва да се търси истината в тези мистериозни теории и хипотези? Здравейте, приятели, аз съм Айхан Инфая и днес ще се опитаме да си представим кои биха могли да бъдат тези рошави гиганти. В сърцето на Америка, сред необятните гори и непроходими планини, се разказват истории, достойни за най-смелите изследователи на непознатото. Днес ще чуете за срещи с едно същество, което според мнозина не е нищо повече от мит, но тези, които са се сблъскали с него, твърдят точно обратното. Става дума за йети, или както е известно в САЩ, голямата стъпка. Една от най-известните срещи се случва през 1967 година, когато Роджер Патърсън и Боб Лин заснемат мистериозно същество в горите на Северна Калифорния, близо до Блок Крик. Това видео, състоящо се само от няколко секунди, се превръща по онова време в най-убедителното доказателство за съществуването на Бигфут. От тогава насам ентусиазирани изследователи от цял свят се опитват да разгадаят тайната на това същество, а мястото на заснемане се е превърнало в своеобразно свещено място за приключенците. Не по-малко известна е и историята на Алберт, който през 1924 година твърди, че е бил отвлечен от семейство Бигфут и е прекарал няколко дни с тях в лагера им в Британска Колумбия, който вярно вече е извън САЩ, но е неразривно свързано с американските истории. Той разказва, че съществата са проявили към него дружелюбност и любопитство, докато не е успял да избяга. Особено в Оклахома, в района на езерото Тайпекит, местните жители многократно са съобщавали за странни звуци и следи от Бигфут. Свидетели описват големият крак като огромно същество, високо между 2 и 3 метра и покрито с гъста козина. Някои твърдят, че са го видели да пресича път в близост до гората, а други са го наблюдавали в далечината, сред дърветата. Изследователи и ентусиазисти продължават да събират доказателства и следи от големият крак, като използват съвременни технологии, като камери, отчитащи движението, но въпреки всички усилия, големият крак се остава една от най-загадъчните и неуловими фигури в американския фолклор. Бигфут не е само легендарно същество, той е символ на непознатото, хвърлено към човешкото познание. И днес продължаваме да търсим отговори, опитвайки се да разберем дали за тези истории се крие истината, или те са просто добре запазени митове, предавани от поколение на поколение. Но какво представлява всъщност йети? Изправени сме пред въпрос, който разделя научната общност и любителите на зоологията на два лагера. От една страна, много скептици твърдят, че йети не е нищо повече от мит или резултат от погрешно тълкуване на срещи с диви животни. От друга страна, има и такива, които смятат, че йети може да е реликтов хоминид от отделен клон на еволюцията, може би близък до неандерталците, които са ограничено разпространени днес. Тази теория предполага, че в някои отдалечени части на нашата планета може да са оцелели представители на най-старите човешки раси с уникални черти и способности, които им позволяват да останат незабелязани от повечето хора. Професор Джефри Милър от университета в Айдахо, известен с изследванията си в областта на биохимията, твърди, че има достатъчно анатомични и биохимични доказателства, които показват, че такива същества може са съществували някога преди години. Той се позовава на уникалните характеристики, на някои следи, които трудно биха могли да бъдат фалшифицирани или обяснени с дейността на известните животни. Обсъждайки това, човек не може да не споменем теорията на съществуването на отделен клон на еволюцията, който може да е довел до развитието на същества с човешки и първобитни черти. Тази хипотеза предполага, че еволюционният процес може да е довел до появата на изолирани популации, еволюирали успоредно с Homo sapiens, но които в крайна сметка са станали толкова редки и уклончиви, че съществуването им все още е под въпрос. В контекста на тези хипотези особено интересни са съобщенията за наблюденията на йети в отдалечени райони, където цивилизацията остава много малко следи. Тези съобщения често са придружени от описания на поведението и външният вид на съществата, които по никакъв начин не се вписват в обичайното разбиране за дивата природа. Научните спекулации и дебати продължават, но едно нещо остава постоянно – йети. Продължава да вълнува умовете на хората, създавайки едновременно символ на непознатото и предизвикателство към научния свят. И така, кой е йети? Реликвен хоминид,
отзвук от древна еволюция или мит въплъщение на нашите страхове и фантазии. Търсенето на отговори продължава и всяко ново доказателство или изследване ни приближава към разгадаването на тази велика загадка на нашата природа. Нека сега се пренесем в необятните простори на Русия, там където мистериозните срещи с нежния човек са не по-малко вълнуващи и мистични, отколкото в Америка. Руските гори, Сибир и далечния изток крият много тайни, а сред тях историите за срещи с тези неуязвими същества заемат специално място. Едно от най-известните места, където хората твърдят, че са виждали йети, е планинският район Шория в Камеровска област. През 2011 година местни жители и научната експедиция, включваща професор Валентин Гунин, съобщават за находки, които според тях са на йети. Те откриват големи следи от стъпки в снега, както и структура от клони, която трудно би могла да се обясни, без да се включи хипотезата на съществуването на интелигентно и силно същество. По-напред на изток, в тайгата, която се простира около района при Алморие, са докладвани наблюдения на диаманти. През 2008 година рибарят Виктор Кожевников описва как се е сблъскал лице в лице със същество с човешки черти на лицето, но покрито с гъста козина. По думите му, съществата издавали ниски звуци, наподобяващи мърморене. Външно те изглеждали спокойни, но много пред. В Кавказ, особено в района на Елбрус, от древни времена, местните жители предават от поколение на поколение истории за гиганти, обитаващи тези планини. Иван Бартенев, алпинист с над 20 годишен опит, твърди, че през 1995 година е видял голямо същество да се движи по склона на планината. Той го описва като високо, с гъста козина и перфектно приспособено към суровите условия на високите планини. Тези разкази се потвърждават и от многобройните свидетелства за намерени в снега странни следи, които е много трудно да се обяснят с действията на познати животни. Докторът по биологични науки Игор Бурцев търси йети от много години и е събрал богата колекция от доказателства и предмети, които според него принадлежат на тези същества. Той твърди, че някои находки на косми и тъкани предполагат съществуването на неизвестен за науката хоминид в Русия. Интересът на подобни на йети същества не подминава и специалните служби. По времето на Съветският съюз в Русия са останали документи, които потвърждават, че КГБ е провеждало отделни програми за изучаването на необичайни явления, включително съобщения за йети. Въпреки че голяма част от този материал все още е засекретен. Известно е, че са проведени редица експерименти в Кавказ и Сибир в търсене на доказателства за тези мистериозни същества. Всички тези разкази и изследвания подхранват дългогодишния интерес към мистериозните същества, които живели дълбоко в руските гори и планини. Йети в Русия, както и в други части на света, остават една от най-интригуващите обекти на изследване не само за зоолозите, но и за сериозните научни изследователи и разузнавателни служби. Тези истории не са просто разкази за срещи с непознати. Те поставят под въпрос разбирането ни за нашата природа и еволюцията, като предлагат възможността светът около нас да е много по-сложен и изнадващ, отколкото сме свикнали да мислим. Нека продължим нашето пътешествие и света на загадките, като разгледаме една от необичайните хипотези за произхода на йети. Тази теория ни отдалечава от традиционните възгледи за земната еволюция и предлага да гледаме на йети като на потомци на древна космическа раса, пристигнала на Земята приблизително по същото време, когато е започнало човечеството. Според тази хипотеза, предците на снежен човек може да са били членове на високо развита цивилизация, която е изследвала космоса в търсене на нови светове. При пристигането на Земята, те се сблъскват с сериозни екологични и биологични предизвикателства, които са довели до постепенната им деградация и адаптиране към местните условия, като в крайна сметка са ги превърнали в същества, известни като йети. От научна гледна точка, тази хипотеза може да се разглежда през призмата на конспиративните теории. Ако приемем, че снежният човек наистина е произлязал от космически прародители, тяхната биология трябва да се адаптирала към земните условия. Това би могло да включва промени в структурата на тяхната ДНК, адаптиране към местната флора и фауна и развитие на уникални механизми за оцеляване в тежки условия. Това би могло да включва промени в структурата на тяхната ДНК, адаптиране към местната флора и фауна и развитие на уникални механизми за оцеляване в условия много различни от родната им среда.
Възможно е също така уникалните физиологични и биологични характеристики на йети, като например способността им да намират местоположение или изключителните умения за оцеляване в студен климат, да са резултат от генно инженерство от страна на техните предци или от естествена еволюция в отговор на земните предизвикателства. В крайна сметка разглеждането на снежните човеци като потомци на древна космическа раса може не само да преосмисли разбирането ни за историята на живота на Земята, но и да предостави ценни уроци за бъдещи звездни изследвания. Тази хипотеза открива нови хоризонти в разсъжденията за произхода на живота, възможността за съществуването на извънземни цивилизации и тяхното влияние върху развитието на живите същества на нашата планета. Днес ви разходих и света на загадките и мистериите. Минахме през горите на Северна Америка, снежните върхове на Русия и дори космическите дълбини. При изследването на произхода и същността на снежния човек разгледахме различни теории и доказателства, от научни аргументи до екзотични хипотези за космическите предци на тези мистериозни същества. Независимо в коя от тези теории вярвате, важно е да помните, че светът около нас е пълен с неразкрити загадки и неизследвани кътчета, които все още чакат да бъдат проучени. И това е всичко за днес, приятели. Не забравяйте да оцените това видео и разбира се да се абонирате за канала ми с камбанка, за да не пропускате моите следващи видеа. Чао, приятели, и до скоро!